Отписахме кредитно задължение от банкова институция за 240 хиляди лева. За достоверност ви представяме писмо, с което е посочен размера на кредита и писмо, с което ни уведомяват, че задължението е отписано. Случаят е следният. Наш клиент получава наследство, в което има както активи, така и пасиви. Най-голямото задължение е кредит от 2005 година. След като длъжникът почива, дългът се прехвърля върху неговия син. Банката разбира и започва да води преговори за изплащане с наследника. Той от своя страна възлага случая на нас, като проведохме комуникация с банката и заявихме, че кредитът отдавна е погасен по давност и същия трябва да бъде отписан. Разбира се, банката отказа. Това, което направихме, е да образуваме съдебно производство, без да внасяме държавната такса, която беше около 9600 лева. С писмо, исковата молба с входящия номер от съда изпратиха на банката и обяснихме, че ако не отпише кредитното задължение, ще бъдат натоварени с значителни разноски, като държавна такса и адвокатски хонорар. След това действие, банката взе решение да отпише задължението. Ние сме адвокатско дружество Иванчови партньори и ако имате нужда от съдействие по финансови въпроси, моля да позвоните на посочения телефон.